на сила, това съвременното пиано, в зависимост от начина и силата, бързината на натискане на клавиша, но тона по-малко се променя. При камер клавира на Моцарт, че вие си малко филма, може да играеш с тона. При клавесина и колко различно звучи Моцартовия камер клавир и всички тези глупости, които сме получили за кръглия Моцартов тон, който трябва да постигнеш на съвременния обем. При клавесина няма педали, съжалявам за думата глупости, не е академична никак, но е съвсем точно. При клавесина няма педали, с които да можеш да освободиш демпферите, заглушителите на струните. Както при пианото няма и тих педал. Съвсем различно звучение на тонов ефект. Съответно, при тези твърде различни възможности на инструментите, при свирене на пиано на пиеси за клавесина, неизбежно се променя същността на звучението, респективно прозвучаването, начинът на фразиране, изграждането на самите фрази, разпределението им във времето, бързината и характера на прозвучаване на орнаментите. Дали когато свирим на пиано много орнаменти не се изгубва линията на мелодията или става по-богата диаметралната хипотеза, хипо или теза, и прочие и прочие. Към задължителното изучаване на историята и стилистиката на старото време, респективно изпълнителската му практика, но не може да обхванеш всичките едни времеви, регионални и лични своеобразия, в това число и мода. Неизбежно и решаващо се прибавя личното ни днешно изпълнителско присъствие. Нищо не може да се повтори, както е било и то бих казал ние за щастие. Основен въпрос. Дали да имитираме звука на клавесина, свирайки повече така стъкато, без педал или с малко педал, с една дума сухичко, но хубавите клавесини имат всъщност много богат звук. Защо тогава трябва да свирим на пианото сухичко и какво точно означава това? Или да си позволим да използваме възможността на пианото. Отиваме в друга цивилизация, малко на за момент да се върнем това. Припомням картини от една изложба на гениалния Мусорски. Всичките картини на Виктор Хартман, покойния му тогава вече приятел, архитект, художник, Мусорски преразказва звуково и то само чрез възможности на пианото. Някакси черно-бяло в сравнение с оригинал. Дясноцветната на Хартман, ляво го направи черно-бяло. Веднага посочвам гениалната оркестрация на Морис Ревел от 22 година. Черно-бялата фотография става цветна. Които се занимават с фотография, знаят какво въздействие на черно-бялото може да има. Също и пианото да подценявам. А в изпълнение на орган има много хубави аранжименти за орган. Много впечатляващи. Аранжименти обаче или поне адаптации. Така и с клавесинния репертуар свирен на пиано. Различен е звукът на двата инструмента, различно е и вслушването на изпълнителя, когато изпълнителят се вслушва, разбира се, когато свири, съответно различно и прозвучаването, като тръгнем от протичането във времето и всичко останало. Но и на клавесин да свирим днес, можем ли да повторим начина, по който са свирили тогава? Не. Както не можем да повторим начина на изговор, да кажем на френските артисти от преди десетилетия. Можем да го наподобим дори доста, но струва ли си? Отделно, но решаващо е индивидуалността на един или друг артист. Затова днес не е ли по-добре да изразим себе си? В крайна сметка аз съм убеден, че всеки свири себе си. Колко и да се стреми да е верен на автора, на нотния текст, на динамиките, на всички възможни автори и бележки, гоненето на автентичността струва ми се като гоненето на дъгата. Стига да ти се яви изобщо. Отивайки към нея, не е много да я изгубиш. А знаете, че последните десетилетия интересът към средновековната, бароковата, преди това ренесансовата, посредата музика е много силен, стари инструменти и реплики. Самият аз се чувствам облечен в това да свиря по-свободно метроритмически. Казвам си, всяка поезия, че и проза, обичайно се отпечатва с даден шрифт, както ми учи тази проза, с една и съща големина, ясно и четливо, но не се чете така равномерно, така че да компютърните програми да прочат от андийски полза. Равно, еднообразно и в емоционален план безсмислено. Припомням си, че през Ренесанса най-силното въздействие върху музикантите, търсещи истинската музика, идва не от изследването на текстовете музика, а от тези върху ораторското изкуство и драмата. Вярата, че музиката може да убеждава, кара композиторите да въвеждат съзнателно или не принципите на риториката в композициите си. Дори теоретици като Бурмайстър започват да обясняват музиката чрез принципите на риторика. Този подход, произтекъл от ренесансовото изследване на класическите древни текстове, е характерен за изкуството и в частност музиката от следващата епоха, тази на барока, чието край Рококо сме ние в момента тук с вас.
За ренесансовите изследователи станало ясно това, че класическата драма се изпявала от край до край. Опитите да се възроди тази практика, припомня на Флоренция 16 век, началото довежда до появата на първите опери, 17. Така че да не забравяме театрално-вокалното начало и при изпълняването на инструменталната музика. Ама музикантите често обичат да държат такта, дори критикуват, когато нарушаваш това основно правило. Помнят си Андерсен, Славият. Истинският Славей пееше, както си знаеш, а изкуственият, както се въртеше пружината. Той спазва много добре такта и пее точно по моята метода, каза придворният капелмайстор, и дори уверяваше, че изкуственият Славей превъзхожда истинската птица, защото у истинския Славей никога не можеш да знаеш от по-рано как ще пее той. Капелмайсторът написа за изкуствената птица 25 книги, учени, преучени, изпълнени с най-мъдри китайски, днешни англосаксонски слова. И всички придворни разправяха, че са прочени и разбрали тия книги, защото иначе щяха да минат за глупци и да бъдат бити с пръчка по корема. Андерсен приказки във великолепния превод на Светослав Минков. И така, предпочитам да свиря стария репертуар именно пианистично, завъртайки калейдоскопи, в чиято прозрачна кутийка за въртящи се частици сме заложили от една страна стария текст, а от друга съвременното пиано, което всъщност вече около 150 години не търпи съществени промени като строеж. И те се въртят и неповторимо конфигурират и преконфигурират, обглеждайки се в призматичните огледала на днешното ни аз, с познанията и представите от съвременността и с личния ни усет, чувство и разум, такива каквито ако има. Ето няколко снимки на френски клавесини от епохата с Радвам мануал. За клавесина на Ванда Ландовска, великата Ванда Ландовска, която възвръща интереса към старата музика. Клавесинът на 20 век го наричат. Мога да ви разкажа друг път. За сега фото с на любимия инструмент, клавесен плеер, голяма една от големите фирми. Знаете, че има зала плеер и зала Галова в Париж, на тези две фирми за рояли. Голям концертен модел от 27 година, днес в Берлин. Тогава са и направили един клавесин, който носи цялата технология на тогавашното вече модерния роял. Големи клавиши, същата така рефлективност на клавишите, огромен брой струни, много педали отдолу и притис. Обаче резонаторната дъска тънка и всички струни, като натиснат, ние казваме магарето, ние казват моста, като натисне и не се чува звукът. Написва се голям репертуар за тези клавесини, но в последствие клавесинисти се отказват от тях заради бедния сух, такъв безинтересен, и се връщат към реплики на клавесини от епохата. За клавихорда, любимия на Йохан Себастиан Бах инструмент, различен от клавесина, бих говорил подробно друг път. За всеобщо щастие. Сега предлагам да ви пусна един много хубав филм на Дейвид Шрамер, американски пианист, клавесинист и органист, университетски професор в Чикаго, роден 1952 година, филма от 10-та. То от 2 часа с обща продължителност към 17 минути, за да видите и чуете клавихор, клавесин, ранно чукчево пиано, камер клавир и съвременен Явор. What we have here is a display of 3 historic and 1 modern keyboard instrument. We've got a harpsichord over here, a late 18th century style piano over here, and a small double-strung clavichord here, and then, of course, the modern Hamburg Steinway. They make them in New York, they also make them in Hamburg, Germany. And I thought it would be a great idea just to see the relative size of the instruments, especially to see how much the piano has grown from this piano to the one right to my left. It would probably be a good idea maybe to start though by looking at the clavichord. Now this is the oldest stringed keyboard instrument we know of. We see pictures of clavichords in the late Middle Ages, and we know that these instruments were popular in one form or another straight up to around the year 1800 and after.
the instrument I have right here is a replica of a German clavichord made about 1600. And the sound is very small. The clavichord was never meant to be a public instrument. It was meant to be a private instrument to be played alone or for the listening pleasure of a small number of your best friends, and maybe a very small voice could sing with it. As you can see, the clavichord is just a rectangular box with strings in it. If I open it up like this, I could put a book of music here if I wanted to. Има ли нужда да пояснява? Се притесняйте, някой не разбира. Добре, другия вариант е да ми попитате по-нататък. And on this instrument, there are 2 strings for every note, but there's a catch there, and that means that some of the keys share the same set of strings, and for that reason, we call it a fretted clavichord. Just like frets on a guitar, where several notes are gotten from one string. For example, F, F sharp, and G are all gotten from the same string. That gives us, to be sure, some disadvantages. You can't play those notes together, but the older music doesn't require them. What it does give us, advantage-wise, is that it makes for less strings to tune, and also for less tension on this resonating box, so the sound from the soundboard here is a lot freer. And it sounds like this. Instruments like this were popular from the late Middle Ages all the way to almost after 1800, when historical keyboard instruments like the ones we have here today kind of went into oblivion. But this instrument also would come in larger sizes as time went on. So the clavichords that we have in the 1700s are proportionately bigger than the ones we had about 1600 or so. Here we have a harpsichord, and it has 1 keyboard. Many people have probably seen harpsichords that have 2 keyboards. That really just adds another set of strings to the instrument and fulfills different expressive requirements, but fundamentally it's all the same. Now, unlike the clavichord, whose action you can see a second ago striking the strings, on the harpsichord, it plucks the string, just like you might do on a guitar. And to that end, harpsichord's action looks like this. Just like the clavichord, every note's got 2 choirs of strings, except here, every note's got its own 2 independent set of strings. There's no such thing as a fretted harpsichord. And when I play a key, it levers up a device here called a jack, just like Jack and Jill. And when I take that jack out, in it is a flexible tongue. And in that tongue is a tiny little guitar pick, which we call a plectrum. And that tongue is flexible. It can move so that after I played my note, that plectrum can fall back over the string. Now you'll hear sort of a pa-da there. The strings are staggered, and that makes for a more sensitive touch on the harpsichord. If you had to muscle down both strings at the same time, the sound wouldn't be as attractive and the player wouldn't have as much control. But these instruments date, as far as we know, from the end of the 15th century, that's the 1400s, all the way to the 1790s, when the harpsichord pretty well went out of fashion and was only brought back into fashion in the 20th century. The stringing in this instrument is brass all the way through, as is the case with the clavichord. And this is a sort of an interesting instrument. It was made by a man named Willard Martin from Bethlehem, Pennsylvania. And he made it from plans that come from the year 1617. A French fellow named Mersenne designed this instrument. We don't know whether he ever built it or not, but enough instruction existed that Martin could reconstruct this instrument in the 20th century. This particular one was made in Pennsylvania in 1997. And harpsichords can vary from kind of a delicate lute-like whisper to
to a pretty brilliant sound. I'll play you a little 16th century dance from the Antwerp Dance Book of 1587. You'll get an idea of what it sounds like. It's said sometimes that ladies who are less than svelte should dress in slimming black. We have a better example of that than the modern grand piano and the piano as Wolfgang Amadeus Mozart or Joseph Haydn or the young Ludwig van Beethoven knew it. This piano was a replica of two different instruments. One lives in a museum in Nuremberg in Germany, the other one lives in a museum in Vienna. And they were both made by a man named Антоан Вато, spelled just like Walter. He was the one who made the instrument that Mozart finally bought. As you can see, this instrument has 58 notes, whereas the modern piano has 88 notes. So we're 30 notes gone, but this has everything you need to play all the classical period music straight up to almost middle period Beethoven. That's for historical time, probably around 1800. And this is indeed a piano, though I should show you the action to give you an idea of the difference.